ってるけど。Уважаеми професор Методиев, уважаеми членове на настоятелството на Нов български университет, уважаеми членове на Академичния съвет, скъпи абсолвенти, родители, колеги и гости. Церемонията по връчване на дипломи е винаги един особено тържествен миг в живота на нашия университет. Някои го наричат завършване, но всъщност това е един преход. Преход от вселената, наречена университет, към една друга вселена, наречена живот. Преход, който показва колко сме помадрели, но и колко отворени и критични сме станали към всичко, което ни заобикаля. Този преход е празник за всеки от нас. За вас, днешните абсолвенти, за всички родители, които и днес са тук до вас, за да ви подкрепят, но и за нас, вашите преподаватели, които винаги ще бъдем до вас. От името на ректора на Нов български университет, професор Пламен Дойнов, който поради отсъствие от страната не се възпрепятстван да бъде част от тази церемония, бих искал да ви поздравя с този празник и да ви пожелая смелост и увереност по пътя напред. На мен се пада честта да бъда водещ на днешното събитие. Моето име е Кристиян Постаджиан, заместник ректор по учебната дейност.
Позволете ми да представя и своите колеги от академичното ръководство на Нов български университет. Доцент доктор Юлиана Галабинова, заместник ректор по качеството и акредитацията. Главен асистент доктор Емилия Димитрова, заместник ректор по научно-изследователската и творческа част. Главен асистент доктор Георги Гочев, декан на факултета за базово образование. Доцент доктор Илия Кожухаров, декан на бакалавърски факултет. Доцент доктор Венцислав Джамбазов, декан на факултета за дистанционно електронно и надграждащо обучение. А сега предстои един особено вълнуващ миг. Традицията повелява церемониите по връчване на дипломи на студенти да бъдат предшествани от академично слово на изявена личност от университетската общност. За мен е огромно удоволствие да представя професор доктор Екатерина Михайлова, която днес ще произнесе академично слово на тема «Един непреподаден урок». Екатерина Михайлова е професор по история на държавата и правото на МБУ. Академичният съвет на МБУ и присъжда званието почетен професор за принос в развитието на теорията и практиката на парламентарната държава. Защитава докторска дисертация по политически науки на тема «Ролята на държавния глава в законодателния процес. Българските конституционни модели». Щатен преподавател в департамент право в МБУ по дисциплините конституционно право, история на българската държава и право, развитие на българския конституционализъм, нормотворчество и други. Професор Михайлова е активен участник в конференции и семинари в областта на конституционни въпроси, работата на институции и политическите им измерения. Автор на множество публикации, както и на «Парламентаризъм и правова държава в България», «Ролята на държавния глава в законодателния процес, преглед на българските конституционни модели» и «Тоталитарната държава и право в България 1944-1989». Получава наградата на ректора на МБУ за най-добър преподавател. Избрана за народен представител в 6 народни събрания в периода 1991-2013 година, а два пъти и за заместник-председател на Народното събрание. Член е на Консултативния конституционен съвет при Омбудсмана на Република България. Уважаема професор Михайлова, заповядайте да произнесете вашето академично слово на тема «Един непреподаден урок». Благодаря много, доцент Постаджан. Уважаеми господин Методиев, уважаеми членове на настоятелството, уважаеми членове на академичното ръководство, уважаеми студенти, уважаеми родители, роднини, близки, приятели на тези, които им предстои това вълнуващо преживяване в днешния ден, да получат своите дипломи. Нарекох своето слово един непреподаден урок и малко се притеснявам. Защото срещнах хора, които знаеха заглавието и ми казаха, ама то много любопитно, какъв ще е този непреподаден урок. Дано да не ги разочаровам. Дано да съм намерила верните думи. Постарах се да го направя, дори съм си написала по-голямата част от това, което искам да ви кажа. Всъщност, доста мислих какво искам да ви кажа. Никак не е лесно, когато трябва в такъв важен момент да се обърнеш към своите студенти. Аз тук виждам някой от тях, преди да почне церемонията си говорихме. Виждам и другите, които тези години тук премина живота им. Научиха много неща, срещнаха се с много хора, с много приятели, които създадоха в това време. И се притеснявах дали ще оцеля ваксата, както се казва. И да не се получи така, че да произнеса една реч, която е един от любимите ми примери в последно време, която разказвам. Какъв е този пример? Бил един работник на събрание, прибрал се след събранието вкъщи. И жена му го попитала, как беше. Той казва, ми, лектора говори 2 часа. Казва, а за какво? Човека казва, ами това не каза.
Да не стане и моята реч такава. Затова се опитах да я подреда, да не стане да говоря дълго и да не разберете за какво съм говорила. Един непреподаден урок. Кой е този урок, първия, който искам да споделя и да кажа пред вас? Искам да ви преподам един урок, който не съм направила във времето на следването ви, а именно за това как да подреждате, как да структурирате своите изказвания или писмени текстове, които правите. Има едно златно правило, което ми се ще да запомните от днешния ден, че когато подготвяте своя изява, било то устно или писмено, да защитите определена теза, винаги трябва да намерите отговорите на три въпроса. Тези три въпроса са какво, защо и как. Но само ако това ви кажа, разбира се, няма да съм си свършила работата, макар че това е важно правило и аз го ползвам непрекъснато в своята дейност, не само при преподаването. Всъщност ще се опитам да отговоря на въпросите какво, защо и как, с оглед момента, в което това се случва, т.е. момента, в който вие ще получите своите дипломи за завършено висше образование и практически от този момент ще имате едно ново предизвикателство пред себе си. А това е отговорността за изборите, които вие ще правите. И на тази тема съм посветила всъщност опита да отговоря на въпросите какво, защо и как. А защо се спрях на отговорността на избора? Защото това е тема, която мене много ме вълнува в последно време. Откакто започна войната в Украйна, струва ми се, че въпросът за избора, за отговорността за избора, застана пред всички нас, било лично, било пред институциите, било пред държавата като цяло. Аз съм горда, че преподаватели, студенти и хора от администрацията в МБУ застанаха в полза на страната на свободата и солидарността и застанаха срещу агресията и направиха този свой граждански избор. Поради това пак ще продължа с темата за избора, но вече за избора след като имате диплома, след дипломирането или след, както каза колегата Постаджан, от тук започва живота ви. Живота не започва от тук. Той е започнал отдавна, обаче отговорността за избора става по-голяма. И ето как може да изглежда този избор. Може да изглежда и така. Получих диплома и сега с тая диплома мога да правя какво да правя. Имам си диплома, имам си образование, имам си родители, имам си роднини, имам си познати, имам си връзки. Може и да нещо да ме поуредят някъде и нещо да намеря по-хубава работа. Но може избора и да е друг. Избора може да е да направя неща, които да са с разум, сърце, с кураж, с увереност, с препъване, с ставане, с цели, които си поставям и стремежи, които искам да постигна. И затова сега ще структурирам как аз бих отговорила на тези три въпроса. Какво, защо и как по темата за отговорността на избора. И за да не импровизирам, ще си ги прочета. Писах ги, мислих ги, поправях ги, връщах се, питах се дали съм ясна, дали съм отговорила, дали не е прекалено. Но това направих. Първо, какво избирам? Избирам да се доказвам с умения, с постоянство, с последователност и с работливост. Избирам да си поставям високи цели. Ако си поставя ниска цел, бързо ще я постигне, но това не носи удовлетвореност и не носи успеха. Избирам да бъда добър човек. Бъдете добри хора.
Много е важно. Бъдете добри граждани. И това съм избрала. Целия си съзнателен живот това съм правила. Поне така, както аз съм го разбирала. Но не само това. Избрах и да съм добър професионалист. Да не остана само в полето на добрите идеи. И толкова. Да не успея да ги докажа като възможности. Избрах да имам позиция и да я отстоявам. Разказват ми напоследък колеги за децата си в училище, че ги учат да са без позиции. Ако може така да минат и да заминат без да кажат за какво са. Аз бих ви казала друго. Имайте позиция. Имайте позиция, отстоявайте я, защото иначе вие се превръщате в един човек, който ще премине през живота си и няма да знае защо го е направила и околните няма да разберат какво е направила. Бъдете внимателни и отзивчиви към близките и колегите си и към родителите ви. Тези, които днеска са дошли и се вълнуват сигурно повече от вас за това, което ще се случи. Да зачитаме достоинството на другите. Изключително важно според мен, избирам го. И избирам да помагам, особено на по-слабите. И тук си казах, че може би ще си помислите, ами това е избор, който би трябвало да правиме не само когато се дипломират. И е вярно. Това е ценностен избор. И аз го правя и в този момент, защо? Да кажа защо. Нали? Трябва да отговоря и на втория въпрос. Защо? Защото горните избори ме правят личност, поне така си мисля. Ако съм успяла, разбира се, да отстоявам това, което казах. И то личност, характер, и това на мене ми носи удовлетвореност. Защото вярвам, че трябва да се брани и пази доброто. И хората, и идеите. Защото смятам, че само така може да се постигне и успех, а и уважение, дума, която аз много обичам и смятам за изключително важна. Защото е важно да съм на страната на доброто и защото човещината е темата на днешния ден. Казах за това и в началото. Тя ни пресрещна, предизвика ни и ни накара да вземем позиция и да даваме отговор и да застанем от едната страна. И третия въпрос – как? Как? С големи идеи. Търсете големите идеи. Тремете се към тях. Понякога е трудно да се осъществят, но когато успеете, тогава удовлетвореността е голяма. Освен това, трябва да работите ежедневно, за да ги постигнете. Преди седмица-две разказвах нещо пак на едни хора, които обучаваме, и те накрая, един от тях взе думата и каза, ама чакайте, ако всичко това, което ми казахте, трябва да го правя, ми това означава да нямам почивен ден. И моят отговор беше, да, така е. Така е. Но това е част от желанието да успеем и да постигнем големите цели и големите идеи. Затова пък трябва и упоритост и постоянство. Не се отказвайте по средата на пътя. Той понякога няма да е лек. Може да се спънете, да паднете, може да се върнете малко назад. Но продължете, съберете сили. И то правете всичко това как? В лоялна конкуренция. Не дейте да се опитвате чрез измами, чрез злоупотреби с доверието на другите, чрез дребни хитрини. Това винаги се връща след това назад като бумеранг. С позитивизъм и желание. Тогава вдъхновявате и още нещо, прочетох го тази сутрин и го добавих. Не е мое, но ми хареса много и реших, че трябва да го кажа. С толерантност, но и с нетърпимост към агресията. И накрая всъщност да кажа какво беше идеята на това, което изредих.
Казах ви, че отговорността на избора ви ще ви следва и преследва цял живот. И в зависимост от това, какви са решенията ви, ще следват успехите или провалите ви. И накрая още един урок, да кажа. Урока за речта, нали с нея започнах, как се прави добра реч или добро изложение. Още една реч за това. Една добра реч трябва да отговаря на още три условия. Първо, да трябва да има какво да се каже. Второ, да се каже. И трето, веднага, щом се каже, да приключи. Казах каквото имах. Това е отговорността на избора, който вие ще правите от тук нататък. Надявам се, че ние в Нов български университет, вашите преподаватели, вашите състуденти, цялата атмосфера, която сте усетили тук, ще ви помогнат да правите правилния избор и да вървите напред. Желая ви го от все сърце. Благодаря ви, професор Михайлова. Вдъхновяващи думи и слово, които показват, че човек всеки ден учи поне по един нов и полезен урок. А сега предстои най-очакваната част, връчването на дипломите. Бих искал да поканя професор Веселин Методиев, председател на настоятелството на Нов български университет, който ще връчи дипломите на отличниците. Здравейте! Аз само да допълня нещо, защото ми казах, че трябва да поздравя абсолвентите. Аз ще ви помоля нещо. Много е важно да си добър човек, но може би още по-важно е да си щедър в добрината. Не се пестете, когато трябва да давате добро на другите около себе си. Нищо, че те някой път не го заслужават със сигурност. Но е хубаво човек да е щедър. Така се чувства свободен, истински. Щедростта е качество на ума и на характер. Сега някой ще ми помага. Бакалавърска програма маркетинг. Гергана Георгиева Бушнакова. Благодаря ви. Това е дипломата. Благодаря. И това ви е спомен. Благодаря. Бакалавърска програма реклама Димитър Кирчев Груев. Бакалавърска програма Счетоводство и контролинг. Много обичам счетоводителите. Елиса Красенова Василева. Много са полезни за институциите. Бакалавърска програма маркетинг Емилиана Александрова Ючева. Има една шоу-програма и викат на младещите назад, назад и аз назад. Дали ме чуват? Бакалавърска програма маркетинг Неда Димитрова. Управление на бизнеса и предприемачеството Слав Пламенов Славчев. Здравейте, професор Методиев. Здравейте, Благодаря ви. Всичко хубаво. Казах сутринта на съпругата си, трябва да съм много хубаво облечен, защото ще ме снима. Тя не ми вярва.
бакалавърска програма реклама Станислава Анастасова Параскова. Бакалавърска програма журналистика Станислава Петкова Гавазова. Магистърски факултет, програма архитектура Александра Пламенова Петкова. Дигитални комуникации Александра Руменова Черешева. Международен алтернативен туризъм Александрина Георгиева Цветанова. Пак архитектура Александрина Росен Стойкова. Пак дигитални комуникации Анжела Георгиева Гюрова. Магистърска програма финанси Ани Калинова Христова. Боже, на къде трябва да съм? Знаех си аз. Магистърска програма архитектура Боряна Красимирова Станимирова. Магистърска програма право Васил Руменов Попов. Магистърска програма икономика Дамян Дамянов Подгорски. Науки за културата на английски език Елена Ивайлова Павлова. Архитектура Елица Иванова Тодорова. Писмен и устен превод Калина Боянова Сталя. Обществени комуникации на английски език Натали Милкова Спартанска. Добре. Благодаря. Управление на агробизнеса и развитие на селските райони Силвана Бориславова Гочева. Дигитални комуникации Теодора Тонева Кацарова. Това беше от мен. Благодаря ви, професор Методиев. Преди да продължим с връчването на дипломите на магистри, бих искал да благодаря на доцент доктор Анна Пампулова от департамент театър, която е режисьор на днешната церемония, както и на университетския смесен хор под ръководството на доцент доктор Георги Петков, на които имахме удоволствие да се насладим в началото на днешното събитие. А сега бих искал да поканя за връчването на дипломите на магистри главен асистент доктор Георги Гочев.
Колеги, две думи от мен. Да ви поздравя в този, този хубав ден. Виждам тук мои студенти. Чули се какво да ви кажа, съвсем кратък ще бъда. И се сетих за един пример. Когато в началото на Втората световна война Уинстън Чърчил е избран да поеме управлението на Англия в един много труден момент за англичаните, той вдига тост пред семейството си, в една малка човешка среда, вдига тост и изрича едно пожелание, което според мен е отлично пожелание за всяко начало. И то гласи: нека да не се изложим много. Пожелавам ви да не се изложите много. Пожелавам да не се изложим много, защото отговорността, за която професор Михайлова толкова хубаво говори, не е само ваша, отговорността и наша. Ние през тези 4 или 5 години, в които вие сте били наши студенти, сме ви подготвяли за определени неща. Разбира се, отговорността е повече ваша, но и ние, като преподаватели, сме имали някакси позицията да ви научим на определени неща. Добре? Давай. Среда. Програма право, Андон Петров Курдов. Добър час. Архитектура, Анели Бориславова Борисова. Добър час. Програма икономика, Бетина Венциславова Василева. Дигитални комуникации, Боряна Стоянова Топалова. Добър час. Програма архитектура, Васил Апостолов Бабалиев. Добър час, да се поправя. Софтуерни технологии в интернет, Даниел Емилов Такев. Програма право, Деница Добромирова Добрева. Програма право, Диляна Кристиянова Бошкова. Програма менеджмент на туристическия бизнес, Евелина Иванова Славова. Програма право, Елена Борисова Богданова. Програма архитектура, Йоанна Александрова Александрова Петрова. Програма управление на здравеопазването, Катерина Павлова Герова. Програма софтуерни технологии в интернет, Любомира Иванова Костова.
Специално право Мариян Георгиев Георгиев. Програма право Михаил Станиславов Йовчев. Добър час, Михаил. Програма архитектура Радина Росенова Панайотова. Самуил Пламенов Димитров. За първа чест. Разбира се. Чакайте да ви дам дипломата. Хайде, но добър час, Самуил. Програма право Симона Смиленова Пенева. Право Станислава Любомирова Касиярска. Програма право Станислава Тониславова Станева. Една докторска диплома. Мирна Желка Мликота Диздаревич, професионално направление музикално и танцово изкуство, музикознание и музикално изкуство. А сега идва ред и за връчването на дипломите на колегите, които са завършили бакалавърска степен. Бих искал да поканя доцент доктор Илия Кожухаров. Здравейте и от мен. Аз искам наистина да ви поздравя за този прекрасен миг. И всъщност най-важното е бъдете здрави, бъдете всеки ден по-добрата версия на себе си и както се радвате на големите успехи, зарадвайте се и на по-малките. Със сигурност мислете и в дългосрочен план, но отчитайте и днешния успех. Пожелавам ви наистина едно прекрасно, прекрасно изкарване до вечера, защото е важно да отчитате и тези поводи, да им се насладите, а дългосрочните цели ще си дойдат. Благодаря ви. По специалност кино и телевизия Ангел Николов Димов. Специалност психология Арета Людмилова Зумерова. Специалност финанси Ваня Тодорова Иванов. Гражданска и корпоративна сигурност Васил Ивов Стефанов. Психология
Вероника Николаева Стоева. Гражданска и корпоративна сигурност Вихрен Калинов Крамолински. Специалност психология Гергана Петрова Коева. Специалност управление на туризма Даниела Николова Николова. Специалност мода Дария Звезделинова Петрова. Специалност психология Евгений Стефанов Коев. Специалност психология Елена Димитрова Колева. Специалност биология Емилия Христова Грозданова. Така, специалност финанси Живко Петров Янков. Специалност информатика Златян Ивайлов Илиев. Специалност счетоводство и контролинг Ивона Николаева Вълева. Специалност гражданска и корпоративна сигурност Кирил Хубенов Кирев. Специалност гражданска и корпоративна сигурност Кристиян Костадинов Иванов. Специалност маркетинг Кристиян Олегов Цветков. Управление на бизнес и предприемачеството Мартин Цанков Цоневски. Специалност реклама Ния Георгиева Русева.
специалност политически науки Паулина Красимирова Николова. Специалност държавна и местна администрация Петя Руменова Младенова. Специалност управление на бизнеса и предприемачеството Салватор Валентино Желязков. Специалност интериорен дизайн Таня Георгиева Стоянова. Специалност психология Христина Станиславова Михайлова. Специалност психология Християна Павлова Кънева. Специалност арабистика Христо Димитров Христов. Специалност финанси Христо Събев Събев. Специалност реклама Цветелина Лъчезарова Коравска. Специалност журналистика Цветина Гришева Гилковска. Специалност приложени чужди езици за администрация и управление на английски и втори чужд език Магдалена Радулова Радулова. Ще може ли да изчакате за секунда на сцената, защото има специална изненада? Здравейте на всички, казвам се Георги Павлов. Първо, честито дипломиране на всички. Желая ви да сте здрави преди всичко и да сбъдвате мечти. Аз сега ще сбъдна една своя мечта. Макче, ще се омъжи се за мен. Горчиво! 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 Да! Браво! Това е, благодаря ви. Аз се надявам, че сега всички разбраха защо пукаха балоните през цялото време.
Те бяха по сценарий предвидени, за да подскажат какво предстои накрая. Скъпи колеги, скъпи гости, с това днешната церемония е почти към своя край. След малко ще поканя всички абсолвенти да заповядат на сцената на Летния театър на Нов български университет отпред за общата снимка, която се надявам да улови всички емоции, планирани и непланирани, както разбрахме от днешния ден. След това каним всички на коктейл с освежаващи напитки. Не пропускайте възможността да направите и своите моментни снимки на фотобудката зад мен. Ще си позволя да приключа тази церемония с едни думи на Конфуций, които са и моето лично пожелание към всеки от вас, нашите абсолвенти. Където и да отидете, отидете с цялото си сърце. Благодаря ви. Моля всички абсолвенти да заповядат отпред за общата снимка на випуска. Thank you.